Миналият път започнахме да разглеждаме една доста интересна тема. Защо съм още тук? Защо след като взех водно кръщение, Исус не е дал заповед: Задръж го 15 минути под водата и след това в Божието присъствие. Ами, как, каква е целта ми тук? Аз просто трябва да съм като една мравчица, която да си живее или, или Бог има нещо. Велико за мене. Бог има нещо чудно за мене. И като казвам велико, не означава, че ще строиме магистрали и такива работи. На някой Бог може да му даде тази възможност. Нещо, което да правиш и да е толкова важно, че да е за този свят и за вечността. В Библията ни се казва, труда ви в Господа не е напразен. Когато ти като съпруг обгрижваш жена си по начина, по който Библията казва, заради Господа, трудът ти не е напразен. Когато ти като съпруга почиташ мъжа си заради Господа, трудът ти не е напразен. И това и с децата, и на работното място. Представете ли си? Колкото и да е крив шефа. Причината коя е? Причината е Бог. И искам отново да прочетеме както миналия път, тези чудни стихове. Абе, уж сме в края на посланието, то там са ни от най-хубавите бесери. Толкова е чудно, Божието Слово. Нека да се изправим и да прочетеме тези два стиха в уважение към Божието Слово. А Бог намира, мира, който чрез кръвта на единия вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овцете, нашия Господ Исус, да нови усъвършенства във всяко добро дело, за да вършите Неговата воля, като действа във вас това, което е угодно пред Него, чрез Христос Исус, на когото да бъде слава във вечни векове. Може да седнете, мили братя и сестри. Не знам дали обръщате внимание, но в света, в който живеем, има една фраза, наречена тесен специалист. Това е човек, който е тесен специалист в поправянето на коли. И в отношение на колите, двигател с вътрешно горение, дизел, бензините и Това, което Бог иска да направи с тебе и с мене, обърнете внимание какво казва текста, да ви усъвършенства във всяко добро нещо. Цялостно Господ иска да те направи съвършен. Защо? За да вършите неговата воля. Твоята задача на земята, защо си тук, след като си повярвала една единствена, да вършиш неговата воля. Апостол Павел го казва прекрасно в Първо корентяни, казва не сте вече свои си. С цена сте купени. Затова просовете Господа с телата си и с душите си. Това е основната функция на твоя и на моя живот. Основната битка, която ще водим в твоя и в моя живот. Всеки ден, като се събудя, на кой ще съм угоден? На моите желания или на неговите? И това е битката, откакто го има света. Чие е желание следвам аз? Божието или моето? И нека си признаем, някой път нашите желания ни изглеждат много по-преластителни, от всичко друго. Текста, който ще разгледаме миналия път, обърнах внимание на няколко неща, но той е подреден по много интересен начин. Първото е даване отговор на кой. Кой върши всичко това? Бог на мира. Второто, втория въпрос, който задава е какво. Какво иска да направи Бог на Да ви усъвършенства във всяко добро нещо. Това е неговата функция, това е неговата цел. Това е причината ти да си все още жив и да не си си отминал в небесното царство. Защо или как става това нещо? Чрез кръвта на единия вечен завет и като действа във вас. И накрая, защо? За да вършите неговата воля да вършите това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, на който да бъде слава в вечни векове. Това е смисъла на твоя и на моя живот. В два стиха. Представете ли си колко уникално нещо е Божието Слово? Миналата седмица бяхме на, на почивка на морето и се срещнах с един човек, с който говорихме. Той казва, аз пробвах християнството и и не е за мен това нещо. Викам, искаш да кажеш, че си дал всичко от себе си, да възлюбиш Господа твой Бог с цялото сърце, с цялата си душа, с целия си ум и с всичката си сила. И той, е, чак пак. Викам, искаш да кажеш, че ти си купнял да бъдеш угоден на него във всяко едно нещо, понеже той те е спасил от греха и това е и той. Е, чакай, то тук като сектантска работа. Викам, приятелю, ти, викам, си бил облажен с религия, но никога не си срещнал Христос. Никога не си срещнал Бог. Защото Бог не е само да спасява, Той те подготвя за нещо велико. Да вършиш Неговото дело. По-велика функция от това нямаме ли, братя и сестри. И това е прекрасното, понеже всичко е от Бог и за Бог. Където и да си намираш. И чистач да си, и лекар да си, и бизнесмен да си, и пастир да си, и каквото и да си, Бог работи в твоя живот да дадеш най-доброто от себе си за Негова слава. Това е да бъдеш пример навсякъде, във всяко едно място. Чрез изкуството, чрез културата, чрез всяко нещо, което Господ е дал. И миналия път, набързо ще минем на нещата, обърнахме внимание на няколко фрази. Първата е започва с Бог. Без Бог нищо не става. И начина по който е построен този текст, абсолютно казва, че ние нямаме никакво добавяне към Божието дело в нашия живот. Не можем с дело да добавим към делото на Христос, иначе го опозоряваме. Казваме му, Исус не си достатъчен. Нашето дело украсява нашето спасение, но не добавя към него. Иначе се подиграваме с кръвта на Господ. Исус Христос. Единственият начин за спасение, казва Библията, е чрез кръвта на Исус Христос. Никакъв друг начин няма. Делата украсяват и са доказателство, че вярата ти наистина е истинска. Много често от този янвон и от други вони сме споделяли тази фраза, че Бог е основата и трябва да е основата на, на живота на всички, на семейството на всички, на всяка една част. Обаче забравяме, че основите са впити долу в пясъка и не се виждат. И след основите почваме да строим разни работи, които са основани на удоволствие. И някой път изпадаме в алкохолизъм, някой път изпадаме в разбити в семейни взаимоотношения и такива работи. Защо? Защото основата е Бог, ама нагоре не е Бог. Чтейки Библията, Бог е абсолютно цялото здание. И това е чиста, когато някой път я объркваме. Коя е основата, на която градиш брака си? Ами, Бог е, ами оттам нататъка. Оттам нататъка. С пясък ли градиш? С слама ли градиш? Тя основата е здрава, няма да се поклати. С пясък, с слама, с неща, които като мини огъня и ги изгаря, с това ли градиш? И това ни напомня автора на Еврей днеска. Бог има невероятен план за теб. Има причина ти да си тук. Обаче този план започва от Бог. И не само като основа, всичкото, цялото здание на твоя живот е Бог. Римля ни казва, защото всичко е от Него, чрез Него и за Него. Това, мили брати, три най-смиряващата блага истина, която един човек може да ако трябваше аз да изработвам моето спасение, да добавям към него, аз ще го загубя на 100%. Моите сили, моите разбирания, моите знания, ние се знаем какви сме. Затова цялото нещо е от него, чрез него и за него. И на по който е описан Бог, обърнете внимание, той е Бог на мира. Не е Бог на бурята. Ако можем да опишем какво е моят живот като едно море, което е най-вероятно е бурно или постоянно има някъде някакви вълни, я някой ти е досал, я някой те е обидел, я ти нещо си кипнал, я имаш някакви вътрешни проблеми, с които се бориш буря, буря, буря. Обаче, когато попаднеш при Бог, намираш нещо невероятно. Той е Бог на мира. Той е море, той е езеро, което е спокойно като огледал. Не означава, че няма да имаш проблеми. Но означава, че тия проблеми ще служат за твое израстване духовно, а не за твое сриване. И това е разликата между християнин, когато изпада в проблеми, и не християнин. При християнина Бог съдейства, спомняте ли си стиха какво казва? Всичко за доброто на онези, които вярват в него и са призовани според неговото намерение. От Бог започва, а Бог намира съдейства всичко в твой и в моя живот. Ти, който си верен на Бог, който си спасен от Бог, който си предал живота си на Бог, да го направи така, че чрез Неговия мир да стане за твое и за мое добро. Библията ясно казва, вашите беззакония са ви отлъчили от вашия Бог. Точка. Няма какво да го. Няма дело, което ти може да направиш, за да добавиш към Бог, който е дух, към Бог, който е свят. Какво дело да добавиш ти? Затова цялото спасение от Бог, чрез Христос, на кръста и това. Апостолите не го разбраха до възкресение Христово. Нарочно защо? Цялата слава трябваше да е за Бог. Това е много важно да го осъзнаем, или братя и сестри. И евреи, първа, цялата книга, това ни казва в Него имаме очистване на греховете. В Него имаме умилостивение на греховете. Той е прощението на нашите грехове. Той носи греховете на мнозина. Той отмахва греховете. Той стана призив за принос за грях. Всичко е от Него, чрез Него и за Него. И това е нашата радост. И това е нашия смисъл на живота. Ефесяни 2 казва Той е нашият мир. Извън Бог няма мир. Извън Бог има съперничество, мерене на половери, мерене по всякакъв начин, кой има по-висока заплата, по-малка заплата, по-хубава кола, по-хубав телефон, мерене, мерене, и няма мир и няма мир. И няма мир, но само в Бог има, където ти казваш, колкото имам от Бог е, достатъчно е. Това означава, когато се казва, че Бог е мир, като един спокоен океан, изпълнен в дълбочина на неговото знание, на неговата радост, на неговия мир, на неговата надежда. Бог е мир. Следващото нещо, което ни казва текста е, говори за един завет. Обаче не е новия, не казва, че е новия, не казва, че е стария, но казва вечния завет. И ние като прочетеме текста, разбираме, че всъщност става въпрос за новия завет и разбираме, че всъщност става въпрос, че този нов завет е бил вечния завет. Агнеца кога беше заклан? Спомняте ли си какво казва апостол Петър? Преди сътворението на света. Бог намира, който чрез кръвта на единия вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастер на овцете нашия Господ Исус. Между другото, трябва да знаем, че когато Бог прави завета, той го прави, ние си мислим, че е двустранно, но като вдигнем в това, разбираме, че е едностранно. С Аврам почна първия завет, ако си спомняте. Когато Бог го накара да разлеже горголица на две и животни, и там двамата да минат покрай, покрай тия трупове на, на животни, един вид това беше самозложелателен съвет. Буквално Бог казваше, Аврааме, ако се издъня, това, което се случи с животните, разделението да стане при мен. И Авраме, с тебе ако се случи, това да стане с тебе, ако ти ми изневериш на завета. Човека как се справи с обещанието си за вярност към Бога? Така като гледаме човешката история, библейската история, ме ни се проваляме, проваляме и проваляме. И вместо Бог да ни разцепи, да ни раздели, да ни унищожи. Спомняте ли си Спасителя какво каза на кръста? Отче мой, отче мой, защо си ме оставил? А, ще кажеш, че някой се раздели, ама не то, който е виновен. Затова ни казваме, че всичко, цялото ни изкупление е в Христос Исус. Бог сключи завет с Авраам, Авраам и неговото потомство нарушиха завета и Бог, за да не унищожи народа, пожертва Сина Си. Това е основата на Твоята и моя вяра, мили братко и сестро. Причината аз да искам да следвам Бога всеки ден. Аз да искам да бъда угоден на Моя Спасител. Аз да искам да бъда винаги с него и да разказвам на всички за него, не от страх, че няма да получа достатъчно точки и няма да ме погали, а е от любов, защото когато е трябвало да ме смачка, той е показал любов. Аз искам всички хора да знаят за това нещо. Искам моят живот да отразява тази любов към другите. Това е смисъла на християнството. Затова Бог те пази още тука. Това е красотата. Това е величието на спасението, което ни имаме. Простени грехове, възстановение, познаване на Бога. Представете ли си? Ние сме си имали всеки някакви разбирания относно познаването на Бога. И изведнъж Бог идва в плът сред нас и казва мен си видял, Отец си видял. И не е само това казва нещо още по-интересно. Блаженни сте, които сте видяли това, което виждате, но по-блаженни са ония, които не виждат, не са видяли, но са повярвали. Мили братко и сестро, това сме ти и аз. В момента ние живеем в състояние на невероятно блаженство, обещано ни от Господа. Ако ние вярваме, ако ние сме истински, ние сме искрени във взаимоотношенията си. Миналият път бях дал една. Ам, като пример, ако човек не е добре и му наложат диета здравословна, това е живота по Бога, четене на Словото и тези работи, няма как човека да не стане по-добре. И тази седмица, докато се подготвях, се замислих, освен ако, освен ако, няма дълбок вътрешен проблем. В християнството ние го наричаме неверие. Правиш всичките неща, които трябва да правиш. Идваш на църква, пееш, когато се изправят, изправяш се, даваш десятъка си, участваш във всякакви възможни служения, всичко правиш. Обаче, ако вътре, в сърцето ти, няма вяра към Бога, за тебе това е загуба на време. Да, делата, които правиш, Бог ги използва за добро на хората, но ти, но твоята връзка с Бог не се приближава. Може да се чувстваш добре някой път, защото Бог е заложил и вярваш и не вярваш, като вършат добро да се чувстват добре. Толкова е мил Бог и към, и към невярващия и към вярващия, но тая духовна връзка, това духовно нахранване, това духовно обогатяване, това, което кара душата ти да пее, да се радва не час два ден, ами постоянно. Тоя мир, който Бог дава, може да се изпитат само, когато е свързан с истинска вяра. Та може да идеш много здравословни работи, обаче, ако ти изчупе на ръката и е изкривена, ще зарасне на криво и ще ти пречи. Трябва да се изправи кривото. Християнството това е покаянието. Без покаяние всичко друго, което надграждаме е безмислено. Така го е направил Бог. Такава е системата, която Бог е направил. Затова е момента, в който отивайки при Бог на мира, който е верен на завета си, вместо да ни унищожи, унищожи се на си, чрез кръвта на единия вечен завет и искаме да го следваме и да вършим неговата воля. Чуйте какво казва словото относно този завет? Понеже Божиите обещания, колкото и много да са те, в Него, в Исус, са... Спомните ли с коя е фразата? Да. Всяко Божие обещание, което ти намираш в Библията, ако ти си в Христос, е да за тебе. Много често аз съм общувал с хора, които очевидно не са християни. Те сами казват, че не са християни. Прочитам нещо от Словото и те казват, Ей, това е за мен, това е за мен. Аз казвам, не е за тебе. В Христос тогава обещанието е да. Бог така е направил системата. Аз само ти казвам какво казва Словото. Аз не те осъждам, мили приятелю. И някой път разговора продължава прекрасно, друг път спира до там, защото всеки иска да му е добре, без той да има нужда да прави абсолютно никаква промяна в своя живот. Чуйте Господ какво означава да, когато казва този стих понеже Божиите обещания, колкото и много да са те, в него са да, затова и чрез него е амин за Божия слава. Римляни 8.32 Онзи, който не пожали, това е много силна дума, не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да не подари заедно с него и всичко. От карера съм сигурен, че в момента, в който предам живота си тръгна да следвам Бог, Бог ще няма да ме остави да ме изтърве някъде, защото когато е бил момента между Тебе да накаже и Исус да накаже, между другото ти си грешния, Той е праведния, Той не пожали много силна дума. Не пожали праведния си, възлюбения си, единствения си в лоното на Отца Син, за да може ти да живееш. Толкова е голямо Божието да, мили братя и сестри. Бог може да каже, ама това е сина ми, това е единствения ми, това е миличкия ми, той, той грях не е направил. Не. Когато каза, отче, ако може тая чаша да ме отмине, отец не пожали сина. Когато каза на кръста, отче ма, отче мой, защо си ме забравил? Отец не пожали сина, а го предаде за всички ни и как няма да ни подари заедно с него и е всичко. Ако този стих, мили брати и стри, успеем да осъзнаем дълбочината на Божията любов към нас, няма да има нещо, което да ни кара да се съмняваме във връзката с Бога. Битката срещу греха ще стане победоносна на 100%, ако осъзнаем какво означава този стих. И следващите стихове ние ги знаем. А моя Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство в слава, къде? В Исус Христос. Без Него не става. Защото Господ, Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава няма да лиши от никакво добро ходищите с незлобие. Псалм 84. Помните ли Йосиф? Цялата история, цялата сага, която мина около живота му. И накрая, неговите думи са най-значими. Вие намислихте това за зло, но Господ го промисли за добро, за да дойде спасение за мнозина. Йосиф беше верен, верен, верен и Господ можеше да го използва. До тук говорихме за Бог на мира, който е верен на завета си. Обаче има една много интересна фраза, която се споменава само тук в цялата Библия. Една титла на Господ Исус Христос, която се казва Великият. Пастир на овцете. На други места имаме пастироначалникът, в Първо Петрово, после Исус казва, аз съм добрия пастир. Обаче тук е една интересна фраза. Великият пастир на овцете. За да разберем какво означава тази фраза, аз бих ви е, така помолил да се опитаме да размишляваме. Представете си, че при вас идва една личност и ви казва, аз искам да те взема и да те оформя за моите цели за моя нужда, за всичко, което. И това ще бъде велико нещо. Кой ще е първи въпрос? Какъв е той? Нали така? Кой е този? Кой е този, който иска да вземе живота ми и не само да го вземе, ами да го предам на него, повече аз да не живея за себе си и оформянето не да бъде според моите желания, страсти и тия работи, а да бъде според неговите. Нали, това е напълно нормален въпрос. Ако някой дойде у вас и ви каже дайте ми сина ви за пет години, аз ще го науча, ще го таковам, ви като родител трябва да си кажете, чакай, чакай, кой е той, какво е учил, какво ще го научи, какво е правил. Е, автора на Верение дава отговор. Великия пастер на овцете иска да вземе твоята и моята душа и да ги направи угодни на него за Негова слава. Като Той е обещал, че през този процес Той ще те води на зелени пасбища и при тихи води. И ще пази душата ти от смърт. И насладата ти ще бъде не само в този живот, но ще бъде завинаги в дома Господен. Защо? Защото Той е великият, но е пастир. Помните ли той какво каза? Пастера дава живота си за овцете. Мили братко и сестро, от това, което ние знаем за Христос, което Господ ни е открил чрез Словото, от личната опитност, която имаме в молитва, в четене на Слово, общуване с братя и сестри, кой от нас би казал А, не? Великият пастер, който дава живота си за овцете си. Изпълни се, той казва, той върви пред тях и те го следват, защото познават гласа му. Той не е някакъв отзад и да казва, айде, айде напред, ако дойде вълк, една, две и давай. Не, той отива напред. И той пастир е специален. Ако от 100 овце една се загуби, той не казва, е, няма проблем, 99. За този пастир всяка овца е страшно важна. Оставя 99 да намери изгубената. Е как няма да го наречеме великият. Великият пастир на овцете. Толкова е велика тая личност. Толкова е велика тая личност и иска да има лична връзка с тебе и с мене. И когато говорим за великия пастир, не става въпрос за пастир Христо, за пастир Илия или за, или за мене, той е много по-велик. Той е най-велик. Той е над папи, над патриарси, над свещеници, над всичко. Защо? Първото е, той е безсмъртен. Въздигнат от мъртвите. И нити отиват, умират, промени има и всякакви такива работи. Тук няма промяна. Тук, четейки Словото, може да си на 100% уверен в Божията истина и Божията сила и Божието намерение. Всяка друга книга. Дори възоснова на размишления от Словото е писано от човек. Това тук е Бого вдъхновено Слово. Исус е по-жив от всеки един пастир, свещеник, папа и патриарх. Той е въздигнат от мъртвите и не може да умре. Вечният и живият. И той казва нещо, което никой от нас не може да каже. Аз ще съм с вас през всичките дни до свършека на века. Е сега как няма да го наречем великият пастир. Може да продължим и още. Ако ви сте болни, ни отиваме да Ви посещаме в болница. Но има част, когато може, има част, когато не може. Той е с Тебе до Тебе в леглото ти, в болницата. Той окрутява душата ти, води ти към прави пътеки, подготвя те, ако е момента към твоя край, той те подготвя да бъдеш в неговото присъствие. Представете ли си каква грижа, каква обич? Ние скърбим с вас. Той състрадава с вас. Говоря ние като духовни а, водачи. Ние ви разказваме за новорождението, как става, по какъв начин. Той казва словото, чрез святия си дух те уверява, че ти си новороден. Ти нямаш съмнение, че си Божие дете. Представете ли си да, да имаш съмнение, че дали таткото обича или не то обича? Какъв е този баща? Ние го правим Бог много лош, когато караме хората да се съмняват относно неговата любов и неговата грижа. Уверяваме ги, а Той чрез Святия си Дух уворява Твоя Дух, че Ти си Негово дете. Даваме Ви обещания за вечна радост. Отваряме книгата Откровения и други места за това блаженство, което идва. А Той, казва Словото, е вашата радост. Ние Ви говорим за нея. Той, който е до вас, който ви помага, който ви изгражда, Той е вашата радост предупреждаваме, да, ви да бягате от греха. Но той пък познава твоята немощ и ти помага да минеш през тая трудност. Как няма да го наречем, или братко и сестро, великият пастир. След като разбрахме функцията на Бог, начина по който е описан тук, Бог, който е всъщност Бог на мира, който е верен на завета си, който е и нашия велик пастир и той е много велик, ние само за 10 минути описахме това, може цял живот да говорим за това нещо. Той иска да направи нещо в тебе. Дано да ви, думата е много интересна, усъвършенства. Тоест, ти не ставаш християнин и сега да буташ до Царство Небесно. Бог иска да живееш живот на развитие, а не живот на застой. Не може да си принесено от царството на тъмнината в царството на светлината на неговия възлюбен син и да си останеш същия. Не може, мили братко и сестро. Една от причините е, че той работи да те усъвършенства във всяко добро дело. Думата усъвършенства е много интересна. Думата на гръцки може да се преведе по няколко начина. Ето е същата дума в Марка 1 глава. Когато отмина малко, видя Яков Заведеев и брат му Йоан, които също бяха в лодките си и кърпеха мрежите. Думата кърпеха е същата дума, която е преведена в нашето текстосъвършенстване. Ще кажеш, че Господ иска да ти закърпи скъсаните гащи. Ще кажа, че Господ иска да закърпи нещо, което е скъсано, раздрано, съдрано в твоя живот. И ние знаем, грехът е разпукал от всякъде. И тебе, и мене. Второ място, където думата се използва, апостол Павел казва, братя, даже ако падне човек в някое прегрешение, вие духовните, думате, поправяйте такъв скротък дух. Да виждаме колко богата дума. Когато Бог каже, искам да ви усъвършенствам, Той каза, първо искам да те закърпя, след това искам да те поправя. Защо? Защото те обича. И то, който обича, не иска детето му да стане глезено. Иска да го усъвършенства. Най-доброто, най-доброто и най-доброто. Да бъде годен за служба или, както казват майсторите, да е въведен в експлоатация. Какво означава това? Римляни 16 глава има един страхотен стих, върху който размишлявам тези две седмици. Говори за сестра Фива, която идва от Кенхрея, от една друга църква, в църквата в, а, в Рим. Явно тя носи посланието от апостол Павел и Павел казва, приемете в Господа както подобава на светиите. Много интересна фраза. Означава ли това направи суфра и всички тия работи? Какво означава както подобава на светиите? Означава ли духовно да обгрижиш? Да прекарате време в молитва, да прекарате време в четене на Словото, в прослава към Господа. Някакси ние сме помислили, че гостоприемството при нас е да има една яка суфра, да се наедем яко и накрая, ако може да говорим нещо за Бог. Тук е много интересна фраза. Както подобава на светиите. Римли 12 глава каза Помагайте на светиите в нуждите им, стремете се към гостолюбие. Дали едното е равнозначно с другото? Първо Коринтия ни казва Ние можем да утешаваме тези, които се намират в каквато и да е била скръп, с отехата, с която и ние се утешаваме от Бога. Да не би, когато Бог говори за усъвършенстване, да има предвид духовната част главно. Много интересно. Нещо, за което се струва да се замислим, когато четем Словото и размишляваме в взаимоотношенията си с Господа. Не е само суфрата, не е това. Не казвам, че е лошо. Но, но има а, моменти от Словото, които ти се пускат като сигнали, които ти казват много по-велико е от ядене, пиене и това. Богът не трябва да е корема. Бог такива осъжда. Духовното, споделете какво сте минали, какви са ви били духовните опитности. Радостта, която имате, какво Господ ви е говорил. И някои от вас могат да се засрамят, като кажат, не на мен нищо. Защо нищо? Ако тръгнеш да изследваш, обикновено се намира. Бог е Бог, който е вечен и той не набляга никога на количество, винаги набляга на качество. Помните ли историята с У Уния 135 000 армия дойдоха срещу тях. Гедион събра 30 хиляди на Бог, каза много са, много са, много са, много са и накрая колко станаха? 300. Бог не е впечатлен от бройката. Той е, той е вечен. С какво може да впечатли? С каква бройка може да впечатлиш вечния? Бог не запечатлява от сградите. Това ви го казваме ли, брати истри? Няма значение къде. Не се впечатлява от програмата, от събитията, от нещата, които ние правим. Не се впечатлява колко злато има, колко е позлатено, колко е направено, колко, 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 какво дърво е амвона или тези работи. Бог се впечатлява от твоето и моето сърце. Друго него не го интересува. Пример Йов. Чуйте историята. Господ каза на Сатана, откъде идваш? Сатана му отговори, от обикаляне на земята и ходене насам натам на там по нея. После Господ каза, запита Сатана, обърнал ли си внимание на слугата ми Йов? Има жена, има много деца, големи имоти, богате, видя ли го кой е успял? Това ли каза Бог? С това ли се похвали Бог пред Сатана? Иска да ви прочита какво казва Бог. Няма подобен на земята на него човек, непорочен, правдив, който се бои от Бога и се отдалечава от злото. Мале, мале, мале. Някои от нас са помагали в строеж на църква и за тях това е най-голямата значка, която могат да сложат. Някой е направил дарение към, към църквата и това е най-голямото нещо, което са направили. Бог през цялото време обаче не е гледал парите, той ги е създал. С какво може да го впечатлиш? Той ти е гледал сърцето. И когато тръгна да се хвали пред Йов, а пред Сатана за Йов, той каза: Видяли сърцето му? Непорочен праведен, бои се от Бога и се отдалечава от злото. Което е за тебе и за мен едно, едно на ум да имаме. Ние не трябва да се впечатляваме от бройки. Не трябва да се впечатляваме от позлатени и такива работи. Да, той има място в изкуството, той е перфектно, той е хубо, но не това е мерилото за свято си връзка истинска с Бога. Бог гледа сърцето. Сядаш и говориш с човека, защото дома може да му е направим перфектно да говориш с него, душата да е куха. Нищо да няма там. Никаква връзка с Бог. И някой път ние имаме тази отговорност, мили братя и сестри. Това нещо по този начин да, да не си украсиме живота така, че вътре да няма абсолютно никаква красота. За един пастир най-важното трябва да е не колко човека идват, и това понякога е трудно, а какво правят след като си тръгнат. Отварят ли Библията? Размишляват ли върху това, което са чули? Господ успял ли чрез Святия си Дух да проникне в сърцето на този човек, да изобличи, да окоражи, да възстанови, да направи нещо? Има ли промяна? Или е ядене и пиене? Кои са начините, по които Господ усъвършенства? Първото е чрез църквата. Чуйте какво казва Филипяни ефесяни, извинявайте. И той даде на едни да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, други пастири, учители. И това не са титли. Искам да го разберем. Много важно ми ли, братя и сестри? Ние тук почваме равноапостоли, първо еди какви си и всички тия владики и това и пастири и апостоли, си слагаме титли. Целта е да се усъвършенстват светиите за делото на служението. Всеки пастир, всеки свещеник, всеки има една единствена цел да помогне на хората да се усъвършенстват във връзката си с Бог. Защо? За съзиждане и изграждане на Христовото тяло. До кога трябва да го правят това? Докато всички достигнем в единство на вярата и на познаването на на кой? На Божия син. Там ни е проблема. Ние се кланяме на хора, кланяме се на всичко, но забравяме Божия син. Споменаваме го, защото е там, но забравяме тази част. И в твое, и в моя живота. Аз слушам пасти Реди, кой си аз слушам. На какво ти учи той за Божия син? Ами, на нищо. Следователно, той ни си изпълнява ролята да те усъвършенства. Това е ролята на всяка църква, всеки пастир, всеки свещеник. Те друга роля нямат. Да те усъвършенстват в Божия път, в пълнолетно мъженство, в мярката на ръста, на Христовата пълнота. Майко, какви тежки думи. Ти, мили братко и сестро, когато ти погледне някой, трябва да се обърка дали ти си Христос или не. Заради характера ти, заради, заради нрава ти заради поведението ти. Преди време чух една история за една група пияници. Един от тях се е казал Иван, той като героя на историята. И пияни, заляни, пияни, заляни, пияни, пия заляни. Пия и Иван повярвал. И ходи пак там, където пият те, обаче вече не пие с тях. Стои настрани по една чашка вода и така, и те почват да се чудят какво става с него. Те чупят, пият, знаете, като се напи човек, повръща и те работи. Той ходи чисти, плаща сметка, ако може да си позволи това нещо. И извозва ги с количката, ако трябва, защото някои са така доста, доста почерпени. И в даден момент на тия хора почва да им прави впечатление. И си казват, какво стана с той? Един ден решава да го проследат. Неделя сутрин. Отиват на църква, обаче много рано. Той отива, когато няма никой. Влезе в църквата, той седнал на една от пейките и почнал да се моли. И те са скрили. Той се тръгнал след това. И сега души тук и почнали те да се молят. Господи, направи на като Иван. Господи, направи на като Иван. И пастера от пастерската стая. Видял ги им казал, момчета, не трябва да се молите направи правини като Иван, трябва да се молите на правини като Христос. И те казали, а Христос добър колкото Иван ли е. Това е призива. Целта на всички тия пастири, апостоли, каквото и сега титли може да добавим ние, дякони и тия работи, е една единствена. Да те усъвършенстват. Ама как? В пълна мярка на ръста на Христос. Като видят добрите ти дела, какво трябва да направят? Да прославят Бога. Това е смисълът. Не е да изпъкваме, не е да бъдем приети. Ние сега живеем в едно общество, където искаме да сме приети и много не е страх, ако сме малцинство. И затова някои хора преместват а, границите на, на начина си на живот към място, което е по-прието от културата в днешна, ли, говори в позитивна и в негативна част. Само и само да е прият, само и само да няма борби, само и само да няма, да няма къвги, да няма тия работи. Въпрос е до Христос приближаваш ли се? Защото Бог няма да се радва на това, че си станал по-толерантен или всичките работи. Господ ще се радва на това, дали ти израстваш в, в Него. Целта на църквата е винаги трияка. Първото е правилно богословие. Ако ние не знаем начина по който Бог се е открил в Словото, ние ще отидем във всякакви луди вярвания. И това, мили брати, стри, ако седни някой да изучава църковна история, ще се хванете за главата какви работи е имало. За жалост и все още има и сред протестанти, и православни, и католици. Целта на всяка една църква е да ти представи Божия характер в начина по който Бог се е изразил в Словото. Същността на Бога до която Той ни е дал достъп да вникнем чрез Словото. Когато бях в семинарията, станах доброволец в една програма, църква, в която човек току-що повярва, някой от семинарията можеше да го хвани като духовен, да го обгрижва духовно примерно една година. И аз бях с едно момче, бях негов наставник, и бяхме почнали да четем Библията. То, това е целта. Друг, това е основата на, на, на всичко. И така са бяхме решили. Той чете, след това събираме се и споделяме какво Господ ни е говорил. И той идва и казва, на битие прочетах, че Бог създаде а, светлината и, а, на третия ден. И ето, Исус е светлината, Бог го е създал на третия ден. Ако това не ви е смешно, след служба трябва да си поговорим. Има вика, вярно ли, аз изтръпнах целия. Той вика, вярно ли? А викам човек, 16 век, ако беше във Франция, щяха да изгорят накладата за тия думи. И с течение на времето стана, но, но никой не се е родил с правилно богословие. Ние сме се родили противници на Бога. И когато повярваш, основното ти, което те интересува е а, как да угодя повече на този, който ми е възлюбил. И тук идва ролята на църквата да ти издигне красотата на този, който те е което ти е изкупил. Второто, което искаме е благочестието. Това, което знаеш за Бог, как да го вложиш в семейство. Не може да си перфектен богослов и дума ти едвам и да крета и да не може да, да се развива духовно. Някъде има някакъв проблем. Та първото е богословие и след това, това богословие е как да стане практика в твоя живот. Това е ролята на църквата. Всяко едно послание. Първата част Богословие втората част, какво да правя с това богословие, съпрузи, съпруги, работници, деца и тези работи. И третото нещо е служение. Да ви помогнем да ви обучим в усъвършенстване за всяко добро дело. Когато излезете от вратата на тая църква, как вие трябва да продължите да бъдете светлина за Христос. Това, това е трияката роля на всяка една църква. И последно, усъвършенстването, Бог го прави чрез църквата, второто го прави чрез Словото. И това е много важно да го осъзнаем. Цялото писание е Богов вдъхновено и полезно за полука, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършенно подготвен за всяко добро дело. Когато учих в семинарията, моите професори много наблегнаха на тая част. Единственото място, където се използва думата боговдъхновено, вдъхновено. Е за 66 книги в Библията. Те казват, библиотеката във вашата църква никой няма да посмее да напише, че неговата книга е боговдъхновена. вдъхновена. Ставаше въпрос за църковната история, дори самите църковни отци, когато цитират един друг, казват Ириней и Принолионски, казва Ефрем Сирин, казва, но когато става въпрос за Словото, Словото казва. Те самите са правили разлика между тези работи. Вижте каква функция има Божието Слово. Да те изобличи, да те поправи наставление, да те вземе и да те сложи в правия път. Това е целта. Защо? Да си същата дума. Усъвършенстван. Съвършенно подготвен за всяко добро дело. Мили брати и стри, не мога да ви кажа колко пъти по начина на живот на някой от нас веднага може да се види, четете ли си Библията или не четете. Така плаша младежите, ама е вярно половин час разговор с всеки един, мога да разбера дали четете или откъде се храните. Това е толкова силно, което Господ ни е дал Божието Слово. То те променя, ти ставаш различен. Това е Бого вдъхновено Слово. И частта, която на мен най-ми харесва, а Бог намира, да ноби усъвършенства във всяко добро дело, за да вършите Неговата воля, като действа във вас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, на когото да бъде слава довека. века. две думи, които са подчертани с синьо, са едни и същи. На български е приведено по-различно заради смисъла. Но обърнете внимание. Бог иска да ти усъвършенства във всяко добро дело, за да вършиш Неговата воля, като върши Той, в тебе това, което му е угодно. Накрая се окаже: има една невероятна, прекрасна, божествена симбиоза между тебе, който си близо до Бог и Божието дело в твоя живот. Бог върши нещо в тебе, за да можеш ти да го вършиш. Не е първо Бог и след това аз, а ми сме двамата с Него. Има, има в Словото, който казва това нещо, апостол Павел казва, това, възлюбени, както сте били винаги послушни, не само в мое присъствие, но и много повече при мое отсъствие, изработвайте спасението с страх и трепет и обяснява как става това, защото Бог е който според благоволението си действа във вас и да го желаете и да го изработвате. Та не е напън от мене. Бог го върши, за да мога аз да го върша. Толкова е прекрасна връзката ни с Него. Толкова сме възлюбени. Автора на Евреи, 12 глави, Той им казва се, колко е превъзходен този Бог и Неговия Христос? И накрая казва: Той иска да е постоянно в живота ти. Той върши нещо в живота ти, за да може ти да вършиш Неговата воля. Какво върши Бог в твой в моя живот? Неговата воля. Ние какво трябва да вършим? Неговата воля. Схващате ли колко е приятно приплетена връзката ни с Бога? Бог не е на високо. Той е в сърцето. Той върши, за да можеш и ти да вършиш. Едно и също нещо. Неговата воля. Господа ни благослови. Е. Нека се помолим и след това ще преминем към Господна трапеза. Спасители благи, толкова ти благодарим за това чудно слово, за този извор, Господи, на благодат и на милост. И, Господи, това, което остава за всеки един от нас е въпроса А аз къде съм? В Христос ли съм? И ако не съм, защо не съм? Защото ако не сме в Христос, нито едно от тия прекрасни неща, които чухме, няма да са валидни за нас. Моля те, Татко, да докоснеш всяко сърце днеска тук или през интернета, да се зададат този въпрос на тия, които не те познават, да се запитат защо не, а на тия, които те познават да питат защо пък са още тук и да осъзнаем, Господи, величието на Твоята цел, на нашето спасение и на Твоята благодат. Благодаря ти за всеки един, който е тук. Сега бъди с нас, приемайки Господната трапеза. В името на Исус. Амин.